Hello, I am Fermin Trujillo. Ей, ей, внимавай, бе! Палтото ми, ей! Не са много гостоприемни. Ами, умрели са от глад. Като им предложи испанската мечта, ще дойдат с мен. Умрели от глад. Само чантите им струват повече от камиона ти, ей. Каква знаеш ти? Антонио Реси от търговец на чистия рибка. Ние сме латинолюбовници. Въпрос на време е да падне някоя. Да идем на дансинга, хайде. Не, не, ти сам се излагай. Привет! Антонио Реси! Оптовик! Нече изчуриво! Кажем ти нещо, че... Не, не, аз предпочитам да се правя на интерес. Това е сметката. Каква сметка? Не сме пили толкова. Колко е? 4700 евро. Колко? Ще танцуваме конга. Точно, но танци ми е сега. Хвани себе. Така се измъкна град изцяло кръщене в Леон. Конгата не е много известен танц в Москва, като гледам така. Всички ни гледат, приличаме на олихофрени. Давай, давай към туалетните. Внимавай, не. Дръж се добре. Ама си не похвата. Хайде, излизай, какво правиш? Не мога, казах ти, заклещих се. Чакай, чакай, ще те бутна. Не ме пипай задника, бе. А как да те бутна? Извади ме, че се задушавам. Пусти ме, бе, папаш. Не мина.